Гошко прихваща бацили. Ако не беше очевидно до сега, навън вали дъжд. Само един от вас да ми се е разболял. Слагайте дъждобраните да не ла сложа аз. Жорката нещо не си харесва шапката. Жоре, мама, сложи ги тая шапка, бе. Що? Няма да гледам после като се разболееш, я. Що ли? Що ти казах, па не го слагаш? Що ще слушаш майка ти, кот ти казва? Що ти не ще набия? Добре. Хайде, Гоше, да ходим да тичаме като лади. Не искам. Деца! Прибирайте се бързо вътре, вече ми аз сте на мокри плахове, няма се занимавам с вас. Гошко, нещо си бледичък, бе, мама. Гошко? Настина. Гледай го сега, почнал да ми пада болен по земята. Ей, Копазанко, ще видиш, че аз като викна тежката артилерия. Пип-пуп-пап, пип-пуп. Ко става, маняк? Жорката е болен. Там съм. Само да му кажа да си лягни и идвам. Там съм. Да, бе, пишлемето тук е болно кашля. Да, бе, мерси, бе, човек. Ай, чакам те. Пип! Значи пишлемето се разболя така ли, тъй ли? Той ми аз една усрана. Вижте го, да. Нема. Той ако ми дръскаше, щях да го пребия от бой. И какво сега? Болен си. Ма да ти кажа, повече ми аз съм на надрусан, не на болен. Как ще го натвариш това, бе, гнусяр? Не мога да трябва повече, чеш да спиш. Ай, лягаш си. Гошко страда от страхова невроза. Сега легло ще седиш тук, няма се отвиваш. Казах ли ти, Не искам. Жорко прави голямо признание. Аз съм наркоман. Метнал се на баща си, пишлеменци малко мръсно. Ми да. Лягай, инче ще ритна в леглото. Що? Щото съм ти баща и мога да си го позволя. Здрасти, кучки. Къде го, Гошко? Какво правим с тебе? Педофил! Ай сега отвори с усатката кучка. Гошко се страхува от педофили. Пепо, брат ти е малък и не знае, ма ти си спец по лапани. Ай, покажи му как се прави. Ай, двамата. Ай, добре. Какво дълбоко гърло. Доколко гледам, нищо ти. Живей ли, моето братче? Да, ама като цяло, не съм много сигурен. Ма ти, вие си знаете, да. Аз просто съм тук така, що да. Доктор е много си опасен. Да, ама ти вече това го знаеш. Ай, бай-бай. Докторът напуска къщата, мислейки се за Пепа да каци бички. Пепа най-сетни решава да си ляга посред нощите. И какво сега, Гоше, ти лежиш тук цяла? И какво? Сега цяла вечер ще ми гюхаш? Бахта и в педала. Усрасато и лапи. Няма да легна цяла нощ, знам се аз. Жоре, мама, донесах ти топло мляко да спинкаш по-бързо, бе, мама. Гъл. На Жорето много бързо му се приспа от това специално мляко. По-често трябва му слагаме друга в млякото. Ай ляк ми сега, най-накрая ще е тихо. То с няма гюха. Пепа цяла нощ не успя да спи заради то схъркане. Како, буден съм. Како, буден съм. Днес е слънчев ден. Айде, аз комри, отиваме навънка да играем на топка. Георги се научи урока, след като се стресна от педофилския доктор и реши, че винаги ще носи шапка. Какво сега сложа от тази шапка сега? Не вали навънка слънчев. На той само се вика след дъжд качулка. Защо? Все още не съм сигурна дали наистина беше болен или просто мега надрусан. Не си личиш, честно казвам. Не знам. Тя поне ще имам компания да пуша. Пепа Пиг.